когато ми задават въпрос, защо се занимавам по системата на Норбеко, винаги съм отговаряла, защото Вселената ми даде Норбеко. На въпроса какво точно се е случило, бих отговорила. На 14 срещу 15 юни 2005 година получих стенокардия на сърце. И усилията ми бяха насочени да мога да преодолея този момент, за да оцелея до сутринта. В момента на търсене на възможности за оцеляване, аз призовах Вселената и помолих, кой с каквото може да ми помогне. От малката тревичка, пчеличка и всички висши сили да бъдат в моя помощ. След 3 седмици, 3 месечно ходени по доктори и т.н. един ден във Варна виждам пред операта афиш. Клопак с очила, с отворена фонталела. Минах за минах, то не го обърнах внимание. Прибирам се в Добрич, вече започвам работа. Същия афиш го виждам на читалището, минавайки точно покрай витрината. Тогава се спрях и прочетох. Курс по системата на Норбеко. Това беше първият курс, който се организира в Добрич. Два телефона изписани и след едномесечно търсене аз намерих кой е организатора на тези курсове. Невероятно беше изживяването на този първи оздравителен курс. Дария Ларина ми беше първият учител. На третия ден шепата лекарства, които вземах за сърце, ги хвърлих в кошчето за отпадъци и оттам нататък до ден днешен аз не съм взела лекарство за сърце. Това го дължа на работата ми по системата на Норбеко. В този 7 годишен период от моя живот 4 пъти съм изкарала първо ниво оздравително, 2 пъти второ ниво оздравително, 2 пъти основен курс, пластика и мечтата ми беше да дойда на работилница на успеха, водена от Норбеко. Тази година е важна за мен и съм юбилярка, не само като рожденничка, но и като работеща по системата на Норбеко. 7 години, това е цикъл, върха на цикъла от развитието ми по системата на Норбеко. В негова чест, както и в моя, аз направих един колаж, може ли да покажа? Който искам лично да подаря на Мирза Карим Сенкулович Норбеко. Но нещо ми отбягва да се засечем и да се срещнем. И в този колаж са вместени моите... Съм поместила всички мои учители. Дария Ларина, Роза, Миша, трето ниво във Варна, Моника Балаян, Гозал 2010-та. Естествено, в центъра и в средата е Норбеков. От 5 юни 2006 година в операта в Бургас. Аз бях на седмия ред, тази снимка просто е увеличена. След това, другите курсове са с Миша в 2012 година, първо оздравително ниво, второ оздравително ниво. Това е до 27 април 2012 година, до моя рожден ден. А след този период активно се намеси в моята творческа работа Вадим. Изключителен шемет. Добада ми на душата и на сърцето ми е този човек. А тази снимка е свързана с нещо много важно от живота ми. Намерих гроба на моя баща. Това беше едно изключително изживяване. Да се слееш с природата, да се слееш с родителите си. Нещо невероятно. А Миша в този ден на вечерното занятие, не знам дали е получавал такива обяснения в любов през живота си. Обичах го като дете, като преподавател, като мъж. Нещо изключително беше. Тая вечер, който е присъствал, вярвам, че дълги години напред ще се спомня. А най-вече Миша. И му казах, това е моята половинка, аз съм другата половинка за Миша.
Друго, което така силно съм преживяла, е срещата на 2006 година в операта в Бургас, която беше с Норвегия. Въодушевена от първо и второ ниво, след които аз не вървях, аз просто летях, не стъпвах на земята. На срещата имаше много въпроси зададени към Норбеков, имаше и некоректни, но моето настроение и моя въпрос към Норбеков беше: какво да правя с енергията, която имам в излишък? Естествено, проведи се кръстосан разпит, всичко, цялото ми досие, автобиография бяха на лице, след което мастера каза: въпрос с повишена трудност. И даде антракт. Напълно в него стил. Но аз не можах да го преживея. С такова сърце съм работила на всички занятия и такова желание имах за среща с него. И въпроси не очаквах, че може да има въпроси с повишена трудност за него. След което с едно 13 годишно дете тръгнахме да го търсиме зад кулисите. И намерихме го, естествено. И отговора, който получих, не чрез него, а чрез негови ученици или не знам, които бяха покрай него, той каза: върни се, ще срещнеш Миша и Миша ще те даде отговор на въпроса. А кой е Миша? Зададох въпроса като в приказките. Как ще го открия? Ще го намериш. Срещнах Миша, един хубав, забързан младеж, и зададох въпроса. И той каза: учи себе си, учи и другите. Така и направих. И до ден днешен го правя. Изучих се, нямам претенции да знам много. Но важното е, че желание имам да се уча, да се усъвършенствам. По-точно, да се само усъвършенствам. Правя го и нека много хора последват моя пример.